Испания срещу Англия. Комбинирани 11. Пикфорд е просто звяр за националния отбор. Моят избор е Пикфорд. Симон. Пикфорд. По-хубави физиономии прави. Хесус Навас от кога е десен бек? Със сигурност Кайл Уокър по-бърз е, по-техничен. Моят избор също е Уокър. Поръча е по-здрав и е по-бърз. Уокър по-добре бяга. Начо и Джон Стоунс. Джон Стоунс много по-добър в подаvanията. Начо е по-добър за по-голяма сигурност защита. Стоунс е по-млад. Името му е Камък, нали? Не е Начо. Лапорт срещу Конса. По-опитния Лапорт. Лапорт. Конса, може би има повече къс да се докаже. Трипиър срещу Корея. Трипиър, понеже е бърз, допринася много за атаките. Трипер само заради престоя му в Атлетико Мадрид. Кукурела, понеже има подобна коса на мен. Родри срещу Райс. Деклан Райс за мен. Колкото и аз да съм привърженик на Арсенал, лично моят избор е Родри, заради малко по-добрите му качества. Родри, играч, който прави разлика. Коби Мейно само на 19 години прави чудеса в Манчестър Юнайтед. Руис. Мейно изглежда доста по-амбициозен в този момент. Олмо срещу Белингам просто може да направим ето това. Белингъм по много редица причини. Белингъм много красив гол вкара. Непристойното му поведение ма накара да не го харесвам изобщо. Олмо изглежда по-малко арогантен. Мисля, че съдбата се усмихва на такива играчи. Колкото и да харесвам Нико Уилямс, Фил Фолдън е по-добрият футболист. Нико Уилямс. Нико Уилямс. По-енергичен ми се струва, по-му запомних името и визията. Като фен на Арсенал просто няма как да не избера Сака. Сака последните два сезона за Арсенал се представя изключително добре. Ямал имам чувство, че се представи по-добре и вкара по-решаващ гол от Сака. Кейн. Аз това, че казвам повече английски футболисти, не значи, че си мисля, че Англия ще спечели. Според мен Испания ще спечели. Вие какво мислите? Испания. За Испания съм аз. А вие какво мислите?